Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегурбечи, хаде Вахим, пускай кафенцето и дай да поспорим върху една тема. Коя тема, Гурбечо? Ами знаеш, от 10 дена насам в Германия се спори върху това дали да се приключи с миниджоб и тайлцайт. Искали да ги спрат и всички вече да си работят на фулцайт, пълно работно време. Дали това е възможно в Германия? Пиши в коментарите, интересно ми е да чуем мнението ти. А за тези, които не знаят, що е то миниджоб, що е то тайлцайт, дай да си припомним набързо. Почваме с миниджоб. А то е форма на работа за допълнителни доходи. В нея не се плащат здравни пенсионни осигуровки, не се плащат и данъци. Което спечелиш остава за теб и от 1 януари 2026 година таванът за миниджоба е 603 евра. Ако прекрачиш тази граница, то вече минава на миниджоб тайлцайт. И кажи речи ти взимат 1/3 от тях. Та общо около 8 милиона души в Германия практикуват тази работа. Миниджоб. Това са данните за миналата година, 2025. Та сред тези хора има безработни, пенсионери, работещи на нормална работа в фабриките, такива от джоб центъра и всякакви. Обаче легално да се работи миниджоб и да си на джоб център или пък в арбайт сама не е много изгодно, защото парите, които спечелиш от миниджоба, ти се спират от социалните помощи. Пардон, тези над 170 евра. Когато си в джоб центъра или в арбайт сама имаш право да изкарваш до 170 евра. Тях не ги пипа държавата. Обаче примерно изкарваш 300 евра, 130 евра ти ги спира държавата. Затова да се работи миниджоб, когато си в тези две институции, не е много рентабилно. А за колко часа ги изкарваш тези пари не е много важно. Важното е да не прекрачваш границата от 603 евра. А може ли да имаш повече от един миниджоб? Можеш. Обаче, както казах, не трябва да се превишава таванът 603 евра. Може да си имаш примерно 3 мини-джопа. От едното да печелиш 300, от другото 200, а от третото 100 примерно. Няма проблеми. Общата сума не трябва да надвишава 603. Та на много хора в Германия не им стигат доходите и затова си работят на мини-джоб. Това е един много добър легален начин да си изкарваш допълнителни доходи. А 600 евра не са малко. То работещите на мини-джоб официално са 8 милиона. Обаче неофициално аз вярвам, че са над 10. Що е то тайлцайт? Това е непълен работен ден. Наед си нормално пак в една фирма, но работиш на непълен работен ден. Примерно другите работят по 8 часа, ти работиш по 5-6. Или пък работиш 3-4 дена в седмицата по 8 часа. Демек другите правят по 160 часа на месец, а ти към 120-130 максимум. В тайлцайта няма лимит за доходите, както и при миниджопа. Там може да си изкарваш и 5-10 хиляди евра на месец. Зависи вече колко получаваш на час. И според това колкото получаваш, толкова данъци си плащаш. А тях си ги плащаш като нормален работник. Пенсионни, здравни, данък върху заплатата, всичко. Само дето работиш по-малко часове. Тази форма на работа също е идеална за хора, които искат да отделят повече време за себе си или за семейството. А такива в Германия хич не са малко. По официални данни за 2025 година в Германия има над 45 милиона работници. Нормално всичките работници. От тях близо 30% работят на тайлцайт. Демек към 14 милиона души. Основно жените работят тайлцайт. Знаеш, те имат повече домакинска работа, грижат се за деца и т.н. Та за тях тази система е перфектна. Да работят 3-4 дена в седмицата или всеки ден по 5-6 часа. Знаеш, Германия е пълна с самотни майки, които трябва да се грижат и за децата си и трябва да работят. Да ти кажа, и аз съм на този принцип. Да си намеря една работа тайлцайт, хич няма и да му мисля. Веднага почвам. Но и не всяка фирма предлага такава. Повечето търсят работници за фулцайт. Иначе по закон, фирмата, ако има повече от 20 работници, е длъжна да ти предостави такава работа. Обаче след втората година, откакто работиш там. Но повечето не го правят. Викат, това забавя и нашата работа и не е добре за фирмата. Та сега към темата ни. В държава, където над 20 милиона души работят на миниджоб и тайлцайт, възможно ли е всички да преминат на фулцайт? Според мен ще е доста трудно. Да ти кажа за тайлцайта, може би. Но и там си има доста пречки. Що? Както ти казах, повечето от които работят по тази система, тайлцайт, са жени. Жени, които сами отглеждат децата си. Сега, ако им кажеш, вече няма тайлцайт, работите на пълно работно време, от тези 14 милиона, които работят на тайлцайт, поне 1-2 милиона ще прекъснат работа и ще преминат на социални издръжки, което пък хич не е добре за държавата. Това допълнително ще утежни системата им. А с миниджопа, ами и там няма да е лесно, защото тези 8 милиона, които работят тази работа, не го правят заради спорта. Правят го, за да си имат по-високи доходи. Ако спрат, това ще е доста голяма бъркотия. Или поне половината ще преминат към сивият сектор. Според данните за миналата година се въртят 500 милиарда долара. Ако спрат миниджоб и тайлцайта, тези пари, които генерира сивият сектор, ще фръкнат на над 2 трилиона. Най-малко. Според мен, мое мнение, по-вероятно там да наложат един малък данък. Примерно от тези 600 евра, 50-60 евра да ги плащаш като данък на държавата. Та е доста сложно. Но може ли да го направят? Според мен могат, защото за последните 10 години сме свидетели на това как немските управляващи зорлен искат да унищожат икономиката на Германия. Взимат всевъзможни глуповати решения за това как да накарат немската икономика да зацикли.
Видяхме го по времето на пандемията, след това като се започна войната в Украина, взимат всевъзможни решения, с които да доубият и без това колабиращата икономика на страната си. Та затова хич няма да се очудя, ако го направят. Ако спрат миниджопа и тайлцайта, този път народа може да се вдигне, и то доста. Тогава ще се наложи минималното заплащане на час в Германия да го направят на минимум 20 евро. Не ми позволяваш да си имам странични доходи, ами тогава трябва да ми плащаш, и то яко. А от премахването им няма да са ощетени само работниците. В Германия официално има над 400 000 семейства, които разчитат на работници, които работят миниджоб. Основно това са старци, които наемат такива хора за почистването на дома или градината, или просто да им напазарува някой. Защото над 1/3, които работят миниджоб, са именно в този сектор, в почистването. Та според мен ще е доста сложно. А какво мислиш ти? И дали си вътре в една от тези форми на работа, пиши в коментарите. Това беше набързо от мен за размислите ми за миниджоб и тайлцайта. Живи, здрави и до нови срещи!